Започваме с 100, 200, 300, 400, 500. Поздрав! Поздрав специално за Виктор, за Монка, за Рая и за Павло. Да продължава ключека. За кръстника специално! И продължаваме 500 до тук, 600, 700, 800 лева от Румен, от неговото семейство, от неговото алкоголгашно повече. Поздрави специално за неговите двама ширици. За твоята дъщеря за Ксения. Ангела. За Мелани специално. Моята дъщеря има си майка. Моята дъщеря има си дядо. Моята дъщеря има си майка. Моята дъщеря Мелани има си дядо. И тя не е сама. И тя не е сама. Има си татко. Има си майка. И тя не е сама. И тя не е сама. Моята дъщеря. Тя не е сама. А ти как ти няма поне. Ой, вечеряйте. Е, принцесайте. Ой, сопена Румене Ромаен. Мелани, агната ти сърцето. Мелани, агната ти душата. Мелани, моето момиче. Мелани, да ти всичко ще даде. Да се дума. Ой, сопена Румене Ромаен. Живота си ще да. Душата си ще да. Ой, вечеряйте.
Браво, браво. И започваме с двата златни. Не! Так ще направя! Не! Так. Кажи. Добре. Започваме с двата златко. 100, 200, 300, 400, 500 лева. 500 лева. Поздравявам първо вашата група. Поздравявам първо нашата група, нашия оркестър. Зелмен груп. Като каза, че е много благодарен на оркестъра. Жив и здраве си, Марко. Стабилен. Да, е цекъде. Има артиста ли шурици, ако искат да дойдат. Има артиста ли шурици. Ако искат да дойдат, да заповядат. Айде, Анатолий. Този поздрав е от него за нас. И свири нещо твоето. Добре, Анатолий, направи му душата, Анатолий. Браво! Живи здрави! 500 лева до тук, папата злато и продължава. Не ги дай на него, че той не връща.
Толкова ли? Още 500 лева. Майка ми напърни кутията да играе един кючек. Фърли кутията, играе един кючек тук пред. Фърли! Фърли там къде оркестър. Хиляда лева до тук, от Мати Златко. Още 500, 1500. Не бой се, те бро ги сте. 2000 лева от Мати Златко. Аплодисменти. 2000 лева от Мати Златко. От него толкова от Господ повече. Поздрав специално за всички гости, които са уважили младото семейство. За всички гости, без изключение. Айде за тази маса тук. На Юксел масата. Къде е Юксел? Няма. Албанците да дойдат на дансинга. Аго, ставай! Ставай! Момчета, китайска четвърка. Айде китайците на дансинга. Талавай ли четвърка, разбира? Талавай. Somos pensando para el padre que ordenamos. ¡Ánimo! Ako bića Andrej Dodoni. Andrej Dodoni. Да заповядат. Ела тук. Иска да те чуят хората. Не, колеги. На тебе вате ти отива парада, на тебе вате ти отива колада. Ей това е за тебе жената, ей това ти е вате савада. На тебе
има един гост, който учил се, не е присъствал, но се учил. Наско подарява 300 лева на младото семейство, от него толкова от Господ повече. Живи и здраве! Пожелаваме на Наско да е жив и здрав с цялото си семейство. Един геджек само за Наско. Окей. Айде, един геджек за Наско. Айде, Наско! Чей! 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 Уважаеми нас гости! Слушам, Сашо. Да, един много специален поздрав от Сашо за всички гости, които са останали и които са присъствали. И за персонала на Меняна да заповядат на дансинга. Албанска четворка в ритъм. Да не се срамуват да заповядат. Дансинга е достатъчно широк. Айде! Анатолина, дойди! Анатолий! Тук! Телефона видиш? Поздрав специално за най-добрия персонал. Хайде за персонала! От Оряхово. За персонала, ама Сали да е тук по средата. Айде! Айде, Сали! Айде, Сали! Айде, Сали! Айде, Сали! Айде, Сали! Един бръскичък за Фичо и да каже къде имате къде. Айде, Сали! Айде, Сали! Айде, Сали! Айде, Сали! Покажи се! Покажи се! Айде, Сали! Покажи се! Покажи се! Покажи се! Я съм Сали! Чак, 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 чак! Скажи за малко! Аймо! Чай! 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 Чай!
Чакай малко, чакай. 20 лева за половин секунда, става ли за изключение? Чакай! Па те не знам. Един ключек. Проблем, прашинка. Прашинка, нали знаеш ли откъде сме от Кербала? Да, дайчата. Дайчата на младеженика. Някъде през Дърбала, живо здраве. Дайчата на младеженика Кемал. Кемал Сойдели. Яшай. И там са усирите. Окей. Колко? 500 лева в котията. Къде тази котия? Ще ги вземе и нема вина. И два подаръка. И два подаръка. На 5 такива таранки. Айде, ламам че. Окей. Чакай го малко. Окей, отново. Айде! За Кемал Сойдели, за шампиона, за шампиона. Я шабе Кемале, ти ги намалвали. За Кемал Сойдели, за шампиона, за шампиона. Това е човека. Мръсни само парите, чисти само ръцете, за Кемал Сойдели и за неговия Мерцедес. Ще си ти, а е ти, интересен. Тик-ток, ток, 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 бой, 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 Завърти го, завърти го, допи, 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 яко. Завърти го, завърти го. Я шале. Черните очи. Не знам. Ама само влезе Марилио. Ами е Сокико. Ало! Маре, Маре и Цвети, Цвети. Значи внимавайте, че дей сега в момента под... Maria, hey, hey, Maria. Tati, tati, tati. Maria, hey, hey, Maria. Tati, hey, hey, tati. Diken diken sana kelema. Amma bir princesa tusiyan. Дори... Коя това песен къде искаш да чуем? Ай, мене ме забравиха. Ти го забрави. Ла, Нека прави стрима на мен. нали това го? Мария, Мария, хубава си, Мария. Мария, Мария, зама си, Мария. Цвети, цвети, хубава си, цвети. Цвети, цвети, зама си, цвети. На море
moja tako. Ajde, za Marija i za Cedi specijalno. Za Cedi. Cedi, cedi, kumava si cedi. Cedi, cedi, zala si cedi. Maria, Maria, kumava si Maria. Maria, Maria, zala si Maria. Ajde cedi, ila čolije cedi. Maria, Maria, bravo.